Свободни места за 15 учители са обявени в регионалното управление на образованието във Враца. Въпреки че учебната година вече започна, все още има неназначени преподаватели по някои дисциплини. Най-много са тези по музика, общо 5. Две от детските градини във Враца, Единство, творчество, красота и радост, все още си търсят музикални педагози. В средно училище Христо Ботев в областния град също има една свободна позиция в същата дисциплина. Лектори по музика си търсят в основно училище Горан Червеняш в село Михайлово и средно училище Васил Воденичарски, село Хайредин. По две са свободните места за преподаватели по изобразително изкуство и физическо възпитание и спорт. Необходими са и двама ресурсни учители, които ще работят с децата със специални образователни потребности в средно училище Христо Ботев в град Оряхово и професионалната гимназия по търговия и ресторантьорство във Враца. Преподавател по религия пък е необходим за основно училище Васил Левски във Враца. На интернет страницата на регионалното управление по образованието има обявени свободни места и за непедагогически персонал, готвачи, шофьори на училищни автобуси и чистачи. Предвидено е всички обявени места да бъдат заети до края на месец септември.